тяща чиния с подвижен покрив и с 200 гуми. И с 200 гуми. Летяща чиния, 4 степенки и един прозорец. И един прозорец. Кой ще я кара тая чиния без извънземно? Без извънземно. Кой ще курвува? Кой га ще дава? Ръчна спирачка. Ръчна спирачка. Къде си бе Спилбърг? Своето извънземно. Акъл да ни дава. Акъл да ни дава. Аз ще я карам тая чиния с бургаски номер. С бургаски номер. Като стигна, вече я няма. Само колелата, само колелата. Има юнака с обсижени и с ножовки, и с ножовки.